След синкопите, и тук не сме заедно, штрайка, защото първо синкопите не са съвсем точни, ама преди това има едни аналогични синкопи някъде в средата на танца и пак не е ясно. Не се чува ясно съвсем та осмина нота. Е тази осминка нота я няма, загубва се и штрайка влиза някъде, където ни пада. Долу горе така смерва. Обаче не се чува осмина, там така не се чува да. Същото место може да бъде. 7160. Ама в турбата се да правите ачелерандо, аз не мога да го спра. Няма никой, защото след това нищо няма да изсвирим от триолите. Ако направим ачелерандо, после триолите сме загинали. Нищо не става. Аз нищо не тържува. Чели контрабас имат да свирят на 17-та позиция. Но нищо не става. Георги Мор, или направо това на фигурата.